15 време за мейн ивента. Рони Александър срещу Георги Валентинов. Много малко става до тази. Животът е труден и трябва да се изправи срещу него. Нищо не е лесно. Ако падна, изправям се отново. Всичко е в мои ръце и никой и нищо не може да застане между мен и мечтите ми. Рони Александър си спечели сериозно име в България, след като нокаутира самбо шампиона Росен Димитров и надигра брат му Румен. Венецуалецът с ракети носители в ръцете си се завръща в България за четвърта победа и с желанието да затвърди името си на непобедим в тези географски ширини. Доста ми костваше да стигна до тук и никой не може да ме спре. Загубата е не само неприемлива, но и въобще не съществува в съзнанието ми, защото аз съм роден за да побеждавам. В десетото среща за вечерта в клетката влиза Рони Александър! Екзекуторът на българските шампиони Рони Александър с 3 победи и 2 загуби в смесените бойни изкуства. Ще има пред себе си още един български ММА състезател, който ще се пробва да го спре. Тренирам ден и нощ, казва Рони Александър. Този мач трябваше да се състои по-рано през годината в обзор, но Георги Валентинов се контузи вместо него. Срещу Рони Александър се изправи Саид Хайлов от Русия. Александър записа победа. Съперникът ми е добър, но още е много млад и няма опит. Направих отлична боксова и кикбоксова подготовка в Барселона. Тренирах с шампионите на Испания, а до година ще направя професионален боксов дебют. Това са думи на Рони Александър, който тренира при Шави Моя. Виждате го в ляво, човека с очилата. Е, има 15 мача по правилника на K1 и 10 аматьорски боксови двубоя. Ето го, един от близнаците Димитрови. Росен, мисля, че беше това. Беше нокаутиран Росен. От 2.5 години Рони Александър се занимава професионално с смесени бойни изкуства. Българската публика уважава страхотно качествата на Рони Александър, въпреки че той пречупва родните звезди. Винаги атрактивен, готов да направи малко шоу с танци Рони Александър. Показва, че е много отпуснат, че е в отлично настроение и няма търпение мача да започне, а може би и да свърши, да отиде да потанцува из софийските дискотеки. Аз съм боец, който обича предизвикателствата. Никога не си избирам удобни противници. Не ме е страх от Рони Александър. Аз вярвам в себе си, ще излеза в клетката, да докажа първо на мене си, че аз мога. И след това на всички мнези скептици, които не вярват, че аз мога да победя. Последният си двубой в сърцето на Русия, Георги Валентинов победи боец от руските спецчасти, станал шампион по ръкопашен бой. Българският атлет очаква мача с Александър доста дълго време, тъй като веднъж той вече бе отложен поради контузия. Много бойци излизат и си обясняват как не ги е страх от нищо, не се страхуват от боя. Истинският боец се страхува, но преодолява страха си и излиза и се умява да побеждава. Тази вечер ще излезна в клетката и ще защита моята чест и честа на цяла България и ще покажа на всички, че аз мога да победя Рони Александър. Лека всички посрещнем! Аплодисменти! Само на 20 години е старозагореца, но вече има 9 победи и 4 загуби в ММА. Освен това, има и 20 аматьорски ММА мача, от тях само една единствена загуба. Успя да се възстанови от контузия Георги Валентинов, получи тежък удар с коляно на тренировка през лятото. Зъбът му се запина вътре, той не можеше да се храни добре. Трябваше да сложи специални скоби, за да се възстанови. В кариерата си Георги Валентинов има загуби от Христо Христов, Тони Маркулев и Сотир Кичуков. А последният си двубой записа победа над шампиона на Русия по ръкопашен бой Сергей Сизих след съдийско решение в Красногорск. От много време тренирам за този матч.
Изготвил съм тактика, не се притеснявам да игра стойка и на земя. Говорил съм с близнаците Росен и Румен, те ми дадаха съвети. А и знам как. Победа. Излиза под вуците на Свети Георги. Георги Валентинов. От 4 години се занимава с смесени бойни изкуства Валентинов. Студент е в НСА специално с кикбокс, тренира и борба. Пуска се редобно на републикански първенства, където има 2-5 места. Като малък започва да тренира тайкондо, но многократен шампион на България, има черен колан в корейския боен спорт. Има правилна стратегия за този двубой. Няма да му се дам от стойка и ще гледам да пренесе играта на земя. Това са думи на Георги Валентинов. Ще успее ли Слави Трифонов да призове Свети Георги на помощ на Георги Валентинов? Младият талант има всички качества, за да покаже, че Рони Александър не е непобедим. Изключително съвъстен в тренировките, с много богат опит в бойните изкуства, въпреки че само на 20 години. Не ми се иска да я прекъсваме тази песен, обаче се налага. Уважаема публика, в синият ъгъл, един от най-опасните ММА състезатели, гостували в България, доминирал над близнаците Димитрови, при третото си гостуване записва сериозна победа срещу руски ММА боец. Категория 77 кг. Последната среща тази вечер от Венецуела. Рони Александър! Срещу него, в червеният ъгъл, добре познат с агресивен и въпреки това разумен стил на игра, на 20 години от Стара Загора, с 10 победи в професионалния ринг. Това е показателно, че пред нас стои един от най-обещаващите ММА състезатели на България. Дами и господа, посрещнете Георги Валентинов! Публиката ще бъде зад Георги Валентинов. Дали ще успее младият талант да намери слабите места в играта на Рони Александър? Ще успее да го свали на земя и да доминира там? Това са въпроси, на които след моментико ще разварем отговорите. Три рунда по 5 минути. Рони Александър срещу Георги Валентинов. Мейн ивента на Rio Pain Challenge 2013. Би Стронг. Начало на битката. Георги Валентинов с сините шорти, Рони Александър с черните. Предпазливо започва двамата. Опитва лоу кик Георги Валентинов. От далечна дистанция Георги Валентинов, може би това е най-разумното. Прекрасен лоу кик на българина. Пробва Рони Александър да върне кика, не се получи. Точен ляв прав на венецуалеца. Конкира се с лоу кик. О, прекрасен хай кик на Георги Валентинов. Венецуалеца призна това попадение. Чувате потвърждение на думите на Георги Валентинов, че няма да се даде в боя в стойка. Отлична атака, опит за дълбок лек тейкдаун, но Рони Александър успява да се прикове за мрежата, запази равновесие. Отлична защита на венецуалеца. Хубаво тръгване на Георги Валентинов.
се получи странични кик на Вани Александър. Отново точен лоу кик на Георги Валентинов. Бой продължава да тече в стойка. Там където Рони Александър е много опасен, но виждаме, че от началото на двубоя Георги Валентинов нищо не отстъпва. Оу, мал шанс тук. Хвана кръка Георги Валентинов, но не успя да подсече другия. Опасно дясно круше на Рони Александър. Той че кик в целта. Браво на Старозагореца. Тактическото надлъгване продължава. Никой от двамата не иска да рискува. Разчитат предимно на единични удари или кикове. Но за сега Валентинов вкарва повече. Точно попадение, опасно ляво круше. Късмет за Рони Александър. Талевия прав да вкара Александър. Сега отново влизане като от борбата. Тръгна като за поясно хвърляне. Защити се Рони Александър. Това е успешни опита за тейкдаун на Георги Валентинов. Но хубавото е, че той успява да се приближи достатъчно до Рони Александър, за да ги прави. Точен десен на Рони Александър. Прекрасна игра с крака на Георги Валентинов. Нова страничен кик Александър в лактя на Георги Валентинов. Опасно ляво круше, браво на българина. Минута 45 до края на рунда. Страничен кик в целта. Определено до момента Георги Валентинов играе по-успешно в стойко от Рони Александър. Повече точни попадения. Нов опит за тейкдаун. Опитва коляно да вкара Рони Александър. Получи едно ляво круше при изтегляне от си венецуалеца. Бек-кик в тялото на Рони Александър. Още една техника, която се ползва страшно много в тейкондото. Опитва дясно круше Александър. Та пари разтричните кикове българина. Отново този път е свален Рони Александър и вратата на клетката се отвори. Много интересна ситуация. Явно някой не си беше свършил работата. Не беше заключил вратата. Сега двамата трябва да бъдат поставени в център на ринга при тази ситуация. Да видим. Не. Това беше решението на Росен Русев. Локи вкара. Рони Александър върна ляво круше. Георги Валентинов тежко дясно круше посира венецуалеца. Мал шанс за Георги Валентинов. В момент, в който взимаше предимство в този рунд, вратата се отвори. Направи първия си тейкдаун Старозагореца. Уф, какъв хайкик. Шанс за Георги Валентинов. Не трябва да пада концентрацията на Валентинов. До момента се справя повече от перфектно. Тактическия план е много добър на Валентинов. Ляво куше в главата на Рони Александър. Край на първата част. Рунд за Георги Валентинов, безспорно. Рони Александър само веднъж беше свален на земята. В останалите моменти се защитаваше много успешно. Виждате и хакика на Георги Валентинов. Страхотна тактическа дисциплина на Валентинов. Трябва да получи похвали от своите хора, но в същото време трябва да знае, че не трябва нито за миг да спуска Рони Александър. Венецуалец е доказал, че притежава невероятно тежки удари с юмруци и с крака. Ето я, вратата, която се отвори. Много внимателно подбира моментите, в които да направи опити за тейкдаун Георги Валентинов. Станислав Нетков тъки, българския боец в UFC също на предните места до клетката. Рунд номер 2 има мокра повърхност, която трябваше да бъде почистена
Вече всичко е наред. Румен Димитров дава указания. Публиката също се включи. Така и трябва да бъде. 20-годишния Георги Валентинов с сините шорти срещу венецуелеца Рони Александър, който е с черните. Прекрасен лоу кик на Георги Валентинов. Пробва и преден кик. Много добре е подготвен в кикбокса Валентинов. Добре парира Валентинов. Сега нов опит за тейкдаун. Ще успее ли Валентинов? Не, защити се Рони Александър. Какво ще промени Рони Александър? Първи рунд определено не беше за него. Трябва да направи нещо венецуелеца, ако иска да остане в матча. Прекрасен лоу кик, както и ляво круше. Браво на Георги Валентинов. Много хубаво. Успява да включи комбинациите, когато първата техника попадне в целта. Това е начина. Каза Георги Валентинов, че ще опровергава всички скептици и го прави до момента. Опит за екс-кик, далеч от истината. Не се получават нещата на Рони Александър в тази среща и отново тръгна за double leg takedown Георги Валентинов. Не достигна левия прав на Рони Александър. Прекрасна атака на Георги Валентинов. Завърши с хай-кик. Много отлична акция за българина. Не знае точно кога да натисне, знае кога се отдръпне Георги Валентинов. Неточен десен. Дясното круше също отиде в целта. Няма за къде да бърза Георги Валентинов. Направи си своите неща през този рунд. На чието край остават 2 минути и половина. Разумно изчаква на контратака Валентинов. Дебне точния момент, в който да тръгне и самия той. Отказа се от десния прав. Доста хора вече дават указания на Георги Валентинов. Дясно круше, успя да пусира Рони Александър. Първо точно попадение за него в тази част. Още веднъж пробва да вкара дясното круше Александър. Обърна гарда си българина за малко. Много търпали Фарони Александър. Виждате, не рискува излишно. Той се опитва да загражда Валентинов и да вкара здравото си дясно круше. Адаптира се венецуалеца. Точно сега е момента и публиката да помогне на Георги Валентинов. Порносто на втори рунд в сравнение с първата част. Започна да вкарва удари Рони Александър сега в тялото, преди маничко в главата. Нормално е темпото да намалее. Умората се натупва и в двамата. 60 секунди до сигнала за края на рунда. Размяна на крушета. Беше хванат кръка на Рони Александър. Отказа се Георги Валентинов да го преследва. Пропусна десния на Рони Александър. И марка на дясната вежда на Рони Александър. Кръвта влиза в окото на венецуалеца. Страничен кик в целта. Мощно дясно круше на склада на Георги Валентинов. Опасна ситуация за българина. Тръгва напред Рони Александър.
Много разумно нещо направи Валентинов, пренес играта на земя. Хвана кръка на Рони Александър. Трябва сега да внимава Валентинов. Много малко време остава. Ляга на земя. Чухте сигнала. Силен завършек на рунда за Рони Александър. Той направи това, което дебнеше през цялата част. Пласира здраво дясно круше. Оттам нататъка Валентинов трябваше да оцелява. Шанс за него, че нямаше много време до края на рунда. Едно успее да възстанови през тези 60 секунди почивка. Rio Pain Challenge 2013, Be Strong. Какъв драматичен основен матч. Имаше предимство в първата част. Георги Валентинов направи много хубави неща и в началото на втория рунд. Рони Александър търпеливо дебнеше своя момент и го получи в края на частта. Опасната дясна ръка на Рони Александър порази точно Георги Валентинов. Венецуелеца. Колко сериозна е неговата аркада, не можахме да видим. Течеше кръв към края на втория рунд, при това доста сериозно. Тук няма кът мен специалисти, които да закрепят аркадата, ако тя е по-сериозна. Виждате, събира се вече кръв в окото на Рони Александър. Иска кърпата, именно за да избърше течността. Росен Русев избърси потното тяло. Е, не, няма право да получава удар Рони Александър. Това не е концерт по желание. Веднага се извини на публиката венецуелеца. Трети заключителен рунд. 5 минути, които започнаха да текат. Всичко ще бъде решено в тази част. Ще се върнали към пъчилища тактика Георги Валентинов. Това не е бил разклатен сериозно от дясното круше. Може би беше решаващо за това, кой да бъде победител в картата на съдите във втория рунд. Наричат и право на Георги Валентинов. Сингъл лег тейкдаун. Днес играта на земя. Александър се опитва да се отскубне. Но Георги Валентинов го приковава в клетката. Много бърза реакция на българина. Успешен тейкдаун. И сега има възможност Георги Валентинов да работи. Нито един от двамата няма право да се хваща за клетката. Това е част от регламента. Трябва сега да работи колкото се може по-ефективно Георги Валентинов. Вместо това Рони Александър му нанася удари. Георги Валентинов хвана десния крак на Рони Александър. Сега не нанася удари. Валентинов просто се опитва да подобри позицията си. Даде главата си обаче Георги Валентинов. Опасна ситуация за българина. Само с едната ръка го беше хванал Рони Александър. Опитва се да вкара в сайд позиция Рони Александър, за мъничко да успее. Успее ли Георги Валентинов да се завърти в сайд позиция и на нас е по-успешно удари на Рони Александър. Получава указания Георги Валентинов да издърпа венецуелеца. Успели да го стори. Вкара удар. Рони Александър гледа към Росен Русев. Иска двамата да бъдат изправени. Браво на Георги Валентинов. Възползва се от този момент на колебание. Нанася удари Рони Александър от тази ситуация. Натиска с главата Георги Валентинов. Опитва се да вкара десна прекат. Успя! Браво на Валентинов. Трудничко на венецуелеца да защитава от тази позиция. И касира удари Рони Александър. Браво на Георги Валентинов. Доста е активен. Продължава Рони Александър да иска двамата да бъдат изправени. Преценката на рефера е, че матчът продължава на земя. Чак сега. Не, всъщност, по-скоро ръката на Рони Александър беше махната. Много пробва да направи гилотина Рони Александър, да хване главата на Георги Валентинов. Българина трябва да се защитава сега. Намеса на Росен Русев, не. Да, точно така. Точно когато влезна, почти в сайд позишън, Георги Валентинов, двамата бяха изправени.
Не са доволни феновете от това отсъждане. Доста време останаха Александър и Владимиров и Валентинов, простете, на земя. Опит за преден кик на Руни Александър. Прекрасен лоу кик на Руни Александър. Той трябва да търси нещо повече, защото дълго време престоя на земя. Беше свалени в тейкдаун от Георги Валентинов. Още веднъж сингъл лег тейкдаун, но се изпусна Руни Александър. Не успя да задържи тейкдауна. Опит за бекфист, отказа се Руни Александър. Малко повече от минутка до финалния гол. Бекика не се получи, Георги Валентинов с лекота го избегна и отново тръгва за тейкдаун. Уморени са двамата. Руни Александър не успява да загради Георги Валентинов. Ляво круше в целта. Много добра работа на българина. Тежи кол кик, пробва отново. Сингъл лег тейкдаун Георги Валентинов. Сега шанс за Руни Александър. Успя с пробва. Искаше да продължи да атакува главата на Валентинов. Секунди до края. Атака на Георги Валентинов. Опит за дясно круше. Атака в слабините отиде този кик. Ще има възможност да се възстанови Руни Александър, но до края на матч остават подобрени секунди. 3-4. Вдига ръце Руни Александър. И е посрещница с усвирквания. Чакайте малко, защо влизате? Не трябва да се влиза още в клетката, матчът не е приключил. Или всъщност да, приключи. Не беше спряно отново времето. След сигнала на рефера и удара в слабините. Край на двубоя. Сега съдиите трябва да пресметнат нещата. Сега ще бъде вдигната ръката на победителя. Дами и господа, Рио Пейнтс Чалендж 2013-та мейн ивента. Последната вечер, последната битка за тази вечер. Победа по точки с 29 на 28 за Георги Валентинов! Георги Валентинов, 29 на 28. Страхотен успех за 20-годишния българин. Най-сетне Руни Александър е с преколена глава. Качи се на клетката Георги Валентинов и поздравява всички фенове в зала Арена Армеец. Какъв по-добър завършик за Рио Пейнтс Чалендж 2013-та. Българския флаг е над главата на героя.